Да, тя е тук. Хайде, хайде! Да, тя е тук. Ани, хайде! Хайде, хайде! Ани! Хайде! Да, тя е тук. Хей, хей, хей! Оу! Хайде! Хайде, хайде! Да, тя е тук. Влиза в клуба и всичко стихва. Всеки я гледа, никой не мига. Всички момичета искат да са като нея. Ани е хитът на този ден. Пробват походката, пробват стила и но накрая падат, това е съдбата им. Във всеки епизод те надолу вървят, докато предани правят път пред кралицата от Сливен. Всеки ще мълчи. Вали, гърми, всичко гори. Ани е тук сега. Замълчи, душманите лаят. Какво говорят? С Ани никой не може да спори. Тя е една, няма втора като нея. Ани само върви и си живее. Вали, гърми, всичко гори. Ани е тук сега. Замълчи, душманите лаят. Какво говорят? С Ани никой не може да спори. Тя е една, няма втора като нея. Ани само върви и си живее. Клюки, интриги зад гърба и шептят. Коя е та, името ми пак учат. Ани тук, Ани там. Аз съм темата на деня, добре го знам. Гледат отстрани и само злобеят. За моя живот само могат да пеят, но на върха мястото е за една. Ани диктува тази игра. Нещо такова искахте, нали? Ани да виждате, това ви боли. Гърмим на макс, купона не спира. Ани правилата тук избира. Вали, гърми, всичко гори. Ани е тук сега. Замълчи, душманите лаят. Какво говорят? С Ани никой не може да спори. Тя е една, няма втора като нея. Ани само върви и си живее. Вали, гърми. Ани всичко гори. Ани е тук сега. Замълчи, Душманите лаят. Какво говорят? С Ани никой не може да спори. Тя е една, няма втора като нея. Ани само върви и си живее. Хайде! Ани, една на милион. Какво? Какво говорят? Просто вървя напред. С коя?